Въпреки, че не покрива основни екоизисквания и не разполага с достатъчно персонал, дружеството ТЕЦ Свищов все пак е допуснато до надпреварата за студения резерв. За тази цел е било необходимо редица лица и институции да си затворят очите. Собствеността на ТЕЦ Свищов се свързва с Борислав Лоринков. Негови дружества са Видахим, както и търговеца на ток Energy Market AD. Видахим фалира поради огромна задлъжнялост от 70 милиона лева. Оборудването му беше нарязано и продадено за скраб. Големият въпрос е и дали и Тец Свищов няма да последва същата съдба. Името на Луринков се свързва с това на Георги Христозов, който беше в ръководството на българския енергиен холдинг и на Мини Марица Исток. През 2015 той беше замесен в огромен скандал. Той касаеше съмнителните условия, при които Energy маркета е изкупувало електроенергия на преференциални цени след изкуствено създаден дефицит на свободния пазар. Името на Луринков се свързва и с това на банкера Беглец от българското правосъдие Светан Василев, който в момента се укрива в Белград? Въпреки че изброените по-горе лица не участват пряко в ръководството на Тец Свищов, се смята, че именно те дърпат конците на дружеството и че точно тези връзки са подсигурили участието в търга за студения резерв. Институциите мълчат и продължават да не дават отговор на въпросите, които излязоха в публичното пространство и поставят под съмнение как се разпределят средствата за осигуряването на студен резерв през зимата, ако това се наложи. До кога държавата ще си затваря очите за дерибейства на спекулантите в енергетиката, какъвто е случая в Тец Свищов и опитите му да точи средства за студен резерв, който няма как да осигури, тъй като на практика той е пред затваряне, остава отворен въпрос.